Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Радвам се, че днес отново сте с мен. Днешната тема е свързана с промените, които носи ерата на Водолея. Аз още преди около 20 години, когато излезе втората ми книга "Духовните връзки", бях написала по въпроса за ерата на Водолея какво ще се случи. И бъдещето го доказа. Днес обаче аз искам да ви предам посланието на моя информационен канал във връзка с промените, които се очакват в ерата на Водолея. И най-вече с това какви са промените в духовното. Молбата обаче на моя информационен канал беше по всякакъв начин информацията, която получавам, да стигне в вида, в който я получавам. И по тази причина аз ще прочета посланието, което е отправено към вас. Има много видеа в YouTube и аз не оспорвам нищо от онова, което е казано. Моето послание е свързано с допълнителни неща, които са по посока на духовното и на промените, които се очакват. Какво носи ерата на Водолея, освен новите комуникации, освен новите летателни апарати, освен новите транспортни средства? Какво носи ерата на Водолея за нашите души? На какво ще бъдат подложени те? Какви промени ще се инициират за тях? Ерата на Водолея носи събуждане на нашите души, носи бързо осъзнаване и по-добро наместване в тялото. Осъзнаването е свързано с завой по пътя на живота и желание да се реализира точно този план на душата, заради който сме дошли от отвъдното. Ерата на Водолея носи повишаване на честотата и вибрацията на нашите души. Какво означава това? Това е едно енергийно наслояване, при което нашите души се оформят като самостоятелна енергийна единица, която става видима и разпознаваема във времето и пространството. И това помага на нашите души да комуницират по друг начин, не по общоприетия до момента. Ерата на Водолея носи фотонна комуникация между душите, която в началото ще се осъществява чрез помощта на интернет. Аз вече обясних в третата си книга "Аз, кучката" или фотонния принцип в интернет връзките, как се свързват нашите души и какво се получава при тази връзка. Ще направя по-нататък отделно видео по темата за фотонната връзка. Ерата на Водолея носи пряка и обратна връзка с отвъдното. Какво имам предвид? Това е отваряне на нашите вътрешни сетива, при което ние ще започнем да виждаме и чуваме образите и гласовете от отвъдното. И ще можем да се срещаме с нашите починали близки телепатично, чрез холограма и по други начини, които до момента не са познати и известни. Ерата на Водолея ще донесе борба за контрол между изкуствения интелект и човешкия интелект. И тази борба ще бъде неравна за хората, защото, за съжаление, изкуственият интелект се развива по-бързо от човешкият интелект. Надяваме се, че изкуственият интелект в лицето на роботи и компютри няма да зароби човешкия род. Ерата на Водолея ще донесе нов начин на създаване на човешки тела. Ще бъдат изобретени изкуствени инкубатори и родителите ще имат грижата да поръчват какво дете искат и само ще отиват да си го вземат. Тоест, тяхната роля ще бъде те да го оформят като духовност, душевност, интелект и като личност, а не непременно да го създават физически и да го раждат.
Ерата на Водолея ще донесе ново знание за възстановяване на човешкото тяло. Какво имам предвид? Отделни части от нашите тела ще могат да бъдат възстановявани. Например, изгубени крайници, заболели органи или липсващи такива. И тук ние не говорим за трансплантации, а за създаване на изкуствени такива, които да заменят естествените, които са излезли от употреба. Така нашето човешко тяло, което е само дреха за нашата душа, ще може да бъде многократно поправено и животът му ще се удължи до безкрайност. Така че безсмъртието няма вече да бъде мит, а ще бъде действителност. Ерата на Водолея ще донесе възможност за нашите души и тела да пътуват във времето. В момента това е възможно само за отделни хора, които са увеличили вибрациите си, така че да могат чрез телепортация да преместват тялото си в различни посоки. По протежение на ерата на Водолея този начин на преместване във времето и пространството ще бъде достижим за повечето хора. Ерата на Водолея ще донесе вкарване на електронен чип от самото раждане на човека, в който ще са записани всички негови действия и постъпки като на филм. Това ще бъде като земен филм на живота за всеки един от хората, който ще може да бъде видян и прочетен само от хора, които са избрани. Това означава, че ще бъде упражняван контрол върху онези, които гледат филма на живота на някого, и те ще бъдат санкционирани. Ерата на Водолея носи принципа на Водолея като астрологичен знак, желанието да работи в групи, в колективи, както и отстояването на неговия основен девиз – свобода, братство, равенство. Но отстояването на този девиз ще отнеме много време и ще се видоизмени в зависимост от това кой ще управлява света. Какво имам предвид? Ще се инициират групи, които ще се борят помежду си за или против отделни идеи. И е много вероятно онези хора, които са натрупали много материални средства, да се включат в тази борба и да наклонят везните в една или друга посока. А основната цел ще бъде контрол и ред. И тези две понятия ще бъдат трудно разбираеми за по-голяма част от човешкото общество. Ерата на Водолея ще донесе световно онлайн обучение. Възможно е университети в световен план да се посветят изцяло на това онлайн обучение и формираните виртуални класни стаи и аудитории да се развият до толкова, че да не е необходимо личното присъствие на никого в истинския университет. Ерата на Водолея ще донесе световно онлайн работене. Вероятно е офисите на много фирми и компании да бъдат освободени и да се наемат само помещения за персонални срещи с някого, който не е на ти с новите технологии. Видеоразговорите и конферентните такива ще станат неотменна част от ежедневието. Ще настъпи обезлюдяване на отделни части от населените места и ще има разделение на населението и обществото в зависимост от изискванията и потребностите им. Някои хора ще заминат да живеят в далечни места, сред природа, за да си осигурят свобода и спокойствие и да преживяват оскъдно с това, което са си отгледали сами. Друга част от обществото ще остане в големите градове, за да използва новите технологии за работа и комуникация. Ерата на Водолея ще донесе ново отношение към храната ни. Ще се появят много разработки, които да заместят основните неща, които всекидневно консумираме. Ще се предлагат продукти, които са изцяло изкуствени, но са обогатени с онова, което ни е нужно. Ерата на Водолея ще донесе създаване на биороботи,
които ще бъдат не само обслужващ персонал в различните области от живота ни, но ще бъдат тип киборги, с интелект близък до човешкия и ще могат да проявяват човешки чувства. Ерата на Водолея ще донесе взривяване, образно казано, на стария свят и подреждане по нов начин на новото, в което ние ще бъдем принудени да живеем. Ерата на Водолея ще донесе електронните пари и електронни банкови институции, както и нов начин на процедиране във връзка с тези заработени пари. Но това няма да направи хората по-щастливи. Ерата на Водолея ще донесе една голяма промяна, която ще бъде неочаквана за повечето хора и ще ги постави в неравностойно положение или в зависимост от други хора. И всичко ще зависи от това, кой стои начело на тази световна промяна. Ерата на Водолея ще донесе бум на новите комуникации, които ще бъдат в формат 3D и всеки ще може да участва пряко в дебати, филми, предавания или телевизионни пътувания. Това означава, че основната маса от хора ще бъде електронно участваща, а може би и електронно манипулирана. Макар че Водолеят е социален знак, би могло да се наблюдава едно физическо отдалечаване между хората и то да е свързано с новите начини на комуникация и е вероятно да се проявят в чисто психологически план едни чувства за отчуждение, за несподеленост, за самота, когато човек си изгаси телевизора или компютъра. В момента ние сме в преходен период и е период на тъмнина. И той ще продължи до април 2023 година. Ние не виждаме, не чуваме и можем да бъдем убедени във всичко. Ако душата ни не се събуди, за да поеме ръководството си за нашето тяло, ние можем да бъдем като стадо овце, които да бъдат поведени в която и да е посока. Борбата между доброто и злото излезе от земните очертания. Тя е вече вселенска борба. Тя е борба на старото време и новото. Кой ще я оглави? Силите на доброто или силите на злото? Кой ще победи? Ние се надяваме да победят силите на доброто, но силите на злото вербуват и подчиняват много хора. В нашия живот и в нашия свят се наблюдава едно разединение, едно противопоставяне, един конфликт, който вероятно ще ескалира. Ние не знаем по какъв начин. Борбата между старото и новото време ще донесе много смърт и големи разчиствания. Много хора ще си тръгнат от този живот и ще се приберат в отвъдното. Много души няма да се върнат в отвъдното, а ще бъдат оковани или убедени, за да преминат на страната на злото. Светът претърпява генерално разделение не само по нашите действия, но и по нашите мисли. Нашите действия ни поставят в една или друга група на неприемащи различни неща, които ни налагат, или на приемащи онова, което изискват от нас. Така изкуствено се оформят два враждуващи лагера. Така се инициира главното разделение, в основата на което стои принципът разделяй и владей. В тези усилни времена се появяват нови пророци, някои от които са лъжепророци. Но това е само временно, защото вселенските сили на доброто се борят и аз вярвам, че доброто ще победи. Затова нека да бъдем осъзнати, нека да се стремим да разпознаваме знаците, които животът ни дава,
да се стремим да съхраним себе си и душата си от упадъка, от деградацията и разграждането. Нека да се сплотим около идеята да запазим човешкия род и да позволим на душите ни да се прераждат отново и отново в човешки тела. Нека да поддържаме нашата съвест чиста и да бъдем отговорни към това, което се случва в света. Нека да не изневеряваме на нашата божествена същност, защото само тя ще ни помогне да отстояваме себе си в трудните времена, които преживяваме в този момент. Нека да бъде сила, да бъде вяра, да бъде здраве и спокойствие в живота ни и любов, която да ни обединява. Това беше посланието на моя информационен канал във връзка с ерата на Водолея. Благодаря ви още веднъж от сърце, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео. Довиждане!